бяха тук, бяха в Пловдив. Медиите изманипулираха изключително жестоко обществеността още веднъж. Говори се само за вандали, само за фенове. Не беше вярно. Имаше 400 човека от Карлово, начело с кмета. Имаше хора от цяла България пристигнали, за да защитат каузата България. Имаше млади хора, имаше възрастни хора, имаше семейства. Там не беше изпочупена джамията, беше изпочупена една сладкарница. И нека да не насаждат етнически конфликт, защото беше щупен и офиса на Атака, а никой не говори за това нещо. Чупиш тези, които разделят България. ДПС, Атака. Да е ясно, също се викаше против ГЕРБ, против БСП. И това са едни гадни, долни и жалки манипулации, които върват по медиите за феновете и чупенето и умишлено се насажда етнически конфликт. Благодаря.